Здравей, Стойко, известен си като един от най-големите фенове на ЦСКА сред футболистите и не го криеш никога. Как виждаш отбора преди старта на сезона? Първо искам да кажа, че успях да гледам почти всички матчове на ЦСКА по време на тяхната подготовка. Видях доста интересни неща, които Любо Пенев е заложил в състава. Доста експерименти. Надявам се отбора да подготвя на такова ниво, което да покаже добър стойностен футбол и наистина бъде надграден от миналата година. Надявам се наистина двубоите, които предстоят и най-важни са с Лудогорец, да бъде добър за нас и най-важното е да го спечелим. Точно ти каза за Лудогорец, другата събота е матча за Суперкупата. Зелените вече не са така изявен фаворит срещу ЦСКА. Каква е прогнозата ти за този матч? Да, ти правилно каза, не са изявен фаворит. Те направиха така добри трансфери, но ЦСКА за мен е така по-стойностния отбор, по-комплектования и се надявам искрено ЦСКА да победи и прогнозата ми е, мисля, че 2 или 3 на 0 за армейците. Матчът ще е на Васил Левски, съответно публиката на ЦСКА ще е много повече, доколко тя има значение. Това мен изобщо не притеснява, нито ги притесняват, според мен и ръководството, и футболистите. Важното е армията, Василевска да бъде пълен с фенове на ЦСКА. Ние знаем, че Лудогорец нямат фенове и цял живот никой няма да имат. Защото ние много добре знаем какъв е отбора, по какъв начин е направен. Това е друга тема. Публиката, ако е на стадион, тя ще повлияе със сигурност на отбора и ще го подкрепи. И съм сигурен, че ще бъдем победители. Каза, че си гледал повечето мачове на ЦСКА в Австрия. Какви впечатления оставиха от тебе футболистите? Резултатите не бяха чак толкова убедителни? Да, те не бяха чак толкова убедителни, може би с оглед на това, че както и аз като футболист знам, че в такъв подготвителен период, независимо кой е старш треньор, има някакви идеи в главата, които ги прилага по време на тази подготовка. Харесва ми това, че момчетата, особено в първия матч, който играха срещу Олимпиакос, така показаха така агресивно лице, бързи идеи, бързи контратаки, които на мен така ми харесват. И по-точно бързи и контратакуваш футбол. Предполагам, Любо Пенев има още неща, които може би ще доизглади. И наистина да може да комплектува най-доброто, за да може отбора на ЦСКА да побеждава всеки един матч. Като бивш нападател, как гледаш на сегашната атака на ЦСКА? Аз още и преди така имах така наблюдение върху самата атака. За мен специално ми липсват още така, би казал, един-двама така по-скоростни футболисти, защото за мен ЦСКА, както до сега, трябва да играе бърз и скоростен футбол. Ние ги имаме тези футболисти, но е хубаво да има поне още един такъв футболист, за да може първо да има по-голяма конкуренция, и втора атака да бъде най-мощното оръжие на ЦСКА. Налични централни нападатели в момента са Бисмарк, Чарлз и Ахмед Ахмедов. Джорди Кайседо ще се забави заради Копа Америка. Това може ли да бъде проблем в началото на сезона? Мисля, че не. Те са доказани футболисти. През изминалия сезон така направиха доста добри матчове, пък и съм сигурен, че са направили така една добра подготовка. Те първа предстои да видим какво ще се случи. Надявам се да са здрави и наистина да се умеят бързо да влязат в този игрови ритъм, за да може да отбелязват важните голове за ЦСКА. Доста офанзивни футболисти напуснаха, но и доста дойдоха. Кой от новите ти прави впечатление? Тяго за мен беше такъв основен футболист, който така градеше играта на ЦСКА, но сега смело мога да заявя един футболист, който лично на мен ми прави изключително много добро и силно впечатление, това е Варела. Това е един футболист, който технически е много добър, много добре вижда играта, бързо се освобождава от защитника и моментално гледа да поеде топката в чистата позиция на нападателя, което това мен много ми харесва. През миналия сезон ЦСКА влезе в групата на Лига Европа и събра 5 точки. После взе и купата на България, но титлата все още остава далече. Кога ще свърши това чакане? Да ти кажа честно, от доста така време и години така се надяваме ЦСКА да направи отбор, който да бъде наистина шампионски отбор, за да може да се спечели тази титла. Пак казвам, че е доста трудно, но ние знаем, че в България по някой път нещата стават по другия начин и има един отбор, направо ще го кажа, Лудогорец, който
по всякакъв начин пречи на нашия клуб, пречи на изцяло и на футбол в България с неговите подмолни игри. Това е лично мое мнение, никой не искам да ангажирам. Рано или късно този балон ще се спука в Разград и всичко ще дойде на място. Надявам се това да се случи по-рано. Отборът ни е добър, така че ще видим тази година дали ще имаме тази сила и тази възможност. Кое е най-важното, което ЦСКА трябва да надгради? Ами, може би най-важното е колектива. Да стане още по-спотен, момчетата, които излизат на терена, да бъдат още по-мобилизирани и да знаят за какво играят. ЦСКА загуби доста точки в срещу по-слабите отбори и играше по-силно срещу силните. Не беше ли това препъни камъка в битката за титлата? Ами да, тук съм съгласен с тебе, защото един отбор, когато иска да става шампион, той изключително много малко грешки трябва да допуска по време на този шампионат. Надяваме се този път наистина това да не се случва, да се взели грешките както футболистите, така и тренерския щаб. Въпросът е това е пак моя гледна точка, да не се пречи на отбора на ЦСКА от други хора, които така имат злонамерени погледи срещу нашия отбор, да му пречи да се развива и затова може би това, ако спре ЦСКА, има пълната възможност да стане шампион на България. Често виждаме на българска армия, на мачове на деца най-вече. Дори веднъж наградихте малките с торта за спечелена купа. Какво ви води толкова често на стадион? Ами, моят най-добър приятел, би казал моят второ дете, Христо Юнгарев, така се казва. Той е футболист там в 2012-та и често хода да го водя на тренировки, защото искам да му покажа какво е духа, какво е ЦСКА и да го запаля за самия футбол, да има желанието и амбицията един ден да стане голям футболист и да играе на армията. Какво мислиш за школата на ЦСКА тогава, като си имаш наблюдение очевидно? Ами, за мен е лично нещо, което липсва, това са естествените терени, защото децата, да, имат условия някакви, но основното е, че една спортна база, за да може да се направи, трябва да има и изкуствени терени, и естествени балон трябва да има децата, но ние всички знаем, че това да се случи, трябва да се направят много промени в чисто, как да кажа, да се построи новия стадион, да се даде разрешение от Министерството на спорта, това нещо да се случи, за да може да има тази спортна база. Вярваш ли, че това ще стане един ден? Силно се надявам и това да се случи, за да може най-накрая да има един красив, хубав стадион. Надявам чисто политически това да ни пречи на отбора да се развива, но рано или късно всичко дойде на място, според мен. Ти говориш като човек, който все едно цял живот е бил на българска армия. Откъде идва любовта ти към ЦСКА? Ами, любовта ми започна в четвърти клас преди много години. Един матч между ЦСКА и Черноморец Бургас тогава. И нещо, което тогава ме спечели е, може би, не толкова играта, защото бях тогава малък, колкото публиката. И така, постепенно се влюбих буквално в този отбор. И до ден днешен съм щастлив, че, как да кажа, че любовта е взаимна от ЦСКА към мен и обратно. А как завърши този матч? Не си го спомням, бях четвърти клас, нямам никакъв смисъл, че тогава ЦСКА биха 2-0. Даже още Христо Ичков още тогава играеш в ЦСКА. А кой ти любимия футболист в историята на ЦСКА? Кой? Христо Ичков? Еми, като е Христо Ичков, ти поддържаш ли контакт с него? Той в момента е доста активен в подкрепата си към ЦСКА. Аз следвам неговите постове, следвам неговите страници. Даже тук мога да покажа пред камерата. Използвам и неговите аксесуари, така да кажа. Не само като портфели, но и дрехи, екипировки. За мен това е една голяма емблема, една голяма марка. Кой е любимият ти матч на ЦСКА? Не игра чак толкова много в клуба, но... Ами... Един от любимите ми матчове е матч с Тяла. Първо, защото атмосферата беше невероятна на стадиона. Второ, това, че имахме възможност да ги елиминираме, но мал шанс тогава ни попречи това да се случи.
мача с Байер Леверкузен, когато ги елиминирахме. Това беше един невероятен момент, не само за мен, но и за цяла България. Момента, когато се класирахме, когато стадиона пееше, когато всички те подкрепаше и най-вече започнаха да ми изплуват и други мачове с Ливърпул, също мач беше невероятен. Аз тогава на Анфилд няма да забравя. След мача дори феновете на Ливърпул ръкопляска за тази игра, която ние показахме. Това са може би ни мачове, които никой няма да забравя, докато съм жив. Яд ли те, че можеш и по-рано да дойде в ЦСКА? Защо не се случи това? Ами, явно естествено имах тази възможност още през 2003 година. Тогава имаше доста перипети. Наистина нямам пълната яснота, защото тогава господин Христо Поточанов, как да кажа, беше и президент, и менеджер. Той отговаряше за нас. Не знаме, че какви са били договорките от страна на ЦСКА и най-вече с хората, които провеждаха тези разговори. Така се е било случило, така стана, но това не означава, че пак няма да се върна на армията по някакъв начин. Да, с това ще я те питам. Виждаш ли си един ден на армията? Ами дали днеска, дали утре, дали след известно време, силно се надявам да имам тази възможност това време и най-вече хората това да го пожелат, за да мога да стъпа на армията отново. Доста често така влизаш в словесни спорове в социалните мрежи с Левски. Какво мисля ситуацията на Гелена? Трагично жалка, бих казал, от гледна точка на това, че отбора, така, това, което имам така поглед отстрани, нямат нужните ресурси, по изкуствен начин опитват още да дишат. Не знам до кога ще е така, но искрено би го казвам, надявам се наистина Левски да имат тази възможност да се съживят, както се казва, за да може да се получават истинските и стойностите мачове между ЦСКА и между Левски. Пътят на ЦСКА ли трябва да изминат? Да, може би да, защото не може цял живот да им се помага по някакъв един или друг начин, за да могат да искат да бъдат там, където са си били, имам предвид между двата мачове, между двата клуба, когато имаше такива силни двубой, те трябва да изразят пътя от самото начало. Вече започна тренерска кариера в септември си Митли. Смяташ ли се да излизаш на това поприще? Ами аз започнах, но има още време и как да кажа, доста път трябва да се измине, за да може, нали, да бъда там, където аз искам да бъда. Имам още 2 години, през които трябва да мине моето образование, за да мога да си взема нужните документи и нужния лиценз. Лека по лека ще да моя път и се надявам истина да дойде момент, когато ще стана и старши треньор. От кой треньор си научил най-много в кариерата си и който сега би го прилагал в бъдеще? Еми естествено, това е човека, от който най-много не желаеш на армията и който ме привлече, това е Стойчо Младенов. Харесвам неговият атакуващ, агресивен футбол. Харесвам при него, че имаше изключително много голяма дисциплина и това може би е основата за успеха на всеки един отбор. Харесвам това, че от нищо не се страхуваше и успяваше да мобилизира и да мотивира футболистите пред всеки един матч. Предстои битка за президент на Футболния съюз. Ти имаш връзка и с двама от кандидатите. Да започнем с футболния ти баща Христо Поточанов. Той би ли се справил, ако бъде избран? Ами да, защото той има такъв ръководен пост, отговорен човек, честен. Аз го познавам изключително много добре и знам, че той, ако се захване с нещо сериозно, той го кара до край. И мисля, че той е подходящия човек за президент на БФС, защото вече не само на мен и на цялата футболна общност си омръзна да гледа този смях. Някой каза, че Поточанов дълго време не е във футбола. Проблем ли е това? Ами не мога да кажа, това е проблем. Да, не мога да кажа, че това е проблем, защото всеки един човек знае още във времето, когато беше президент на Нефтохимик, какво направи, как разви отбора и до къде го извиси. Това, че в някаква ситуация той се е дал някаква почивка, не означава, че неговите качества са го напуснали. И смятам, че ако един ден той стъпи в длъжност в Български футболен съюз, ще направи футбола в България много по-стойностен и много по-качествен. Вярно ли, че във времената славния Нефтохимик ти си бил най-глобявания футболист от него?
Еми, да, най-глобявания, най-наказвания, но и най-обичания. За какво най-често се наказваш? Еми, може би дисциплината, свързано с това, че да кажем, ако закъснеш за тренировка, или примерно нещо не направиш както трябва на тренировка, или си позволиш, както един път, аз бях на 20 години, си позволих тогава да си направя, беше тогава модерно за футболистите, ние тинейджери, да си изрусат косата и тръгвайки на лагер за Смолян, той влезе в автобуса, видя ме и ми каза, не искам такива, да не казвам думата, мъже в автобуса, отиде се пострижи и тогава ще заминеш на лагер. И така и стана, да отидах се постригах ново номер и заминах на лагер. Кандидат е Димитър Бербатов, с когото беше в националния отбор. Мисля, че с негови опит в чужбина, който натрупа, той би могъл да се справи. Ами, Митко Бербатов е един наистина да доказан първо футболист и човек най-вече. Той има изключително много силни позиции в Европа, да не кажа и в целия свят. Всеки знае кой е Бербатов. Надявам се, наистина, ако има възможност и се случи това да се решава между един от двамата, само да не си остане старо ръководство. Мисля, че прекалено млад, но младостта пък може пък и да му помогне за този отговорен пост. Всичко вече е въпрос на време. Февруари до година са изборите за президент на БФС и се надяваме да спечели най-добрия. Може ли въобще някой да бутне Борислав Михайлов? Ами, за мен всичко е възможно. Такъв въпрос се задаваше и по времето, когато батито беше президент на БФС. Няма нищо вечно. Вечни са египетските пирамиди и Великата китайска стена. Така че всичко идва с времето си. Надявам се това време вече да дойде по-бързо и неговият ръководен пост в Българския футболен съюз вече да приключва. Да завършим с Европейското първенство. Знам, че Ювентус ти е любимия отбор. Означава ли това, че си за Италия на финала? Естествено, аз за Италия съм още от 1990 година с Световното първенство в Италия. От тогава така те ме спечелиха. Да, надявам се на Италия тази година да станете европейски шампион, макар че ни чайните така малко ги попутват до този финал. Жалкото, че матчите си играе на Уембли. Няма да бъде така чисто честно относно това за фенската маса, но за мен Италия е много по-стойностен и по-добър отбор. Показва една градивност и едно постоянство, което може да направи така, че станат европейски шампиони. А как те спечелиха през 1990 година? Ами тогава имаше малко по-големи батковци, така да се каже, от комплекса, където живеех. От мен ми казаха, трябва да гледаш Роберто Баджо, Виали, Раванели, Анчелоти, Малдини. И аз тогава така бях още дете, бях мисля, че на 10-12 години. И може би страстта, начинът по който си изразяват, може би головите, по начинът по който пеят химна и така, чисто по-детски ме запалиха. Какви нови тенденции видя на Европейското първенство това лято? Нови тенденции? Какво те впечатли? Бих казал, кое не ми хареса, че всички изиграни матчове бяха пръснати в цяла Европа. Това за мен не беше правилно, а за едно от най-големите неща, които ме впечатлиха, това е когато матча между Дания и, може да ми подскажеш, Финландия, където така публиката остана безмолвна, където футболистите на Дания в един кръг така пазиха своя съотборник, по някакъв начин да не бъде сниман от феновете, от журналистите и най-вече тази тяхна страст, тяхна това да излезат буквално от тази неприятна ситуация и да стигнаха до полуфинал. Те заслужаваха да бъдат на финал Дания. Кой футболист най-много те впечатли на европейски? Ами впечатлен футболист от Чехия, Шчих. Той е един изключително борбен, здрав футболист, който се умява да отбележи, мисля, че около 4-5 гола, точно така. Направи едно силно европейско първенство. Други футболисти, така, които мога да отлича, това е Хиеза, защото аз съм фен на Ювентус. Един еродиран, силов футболист, бърз футболист, с добра скоростна техника и човек, който играе с голямо сърце.
и на фона на това, което видя на европейското първенство, липсва ли България на него? На България мен винаги ми липсва на такива, на такива форуми. Надявам се по-скоро да се случи така, че България да се върне там, където е била през 94-та, както си спомням, когато играха големите футболисти, на времето бяхме деца. Но това ще стане, когато изцяло се промени цялата футболна политика в България, именно смяна на цялото ръководство на БФС. Добре, много благодаря. И аз благодаря.